началото с първите за деня новини по света у нас. 3121 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 17277 теста. Това показва данните на един информационен портал към полунощ. Над 18% от пробите са положителни. В болница с коронавирус у нас са над 6600 души. В интензивни отделения са 502 пациенти. Починалите с вируса за денонощието са 95, като излекуваните са 1724. 15301 дози от различни ваксини са поставени в страната през вчерашния ден, в който започнаха заявените имунизации чрез електронния портал на Здравното министерство. С две дози са вакцинирани вече близо 54 000 души. Усложнена епидемичната обстановка в цялата страна. В някои области ситуацията вече е изключително сериозна. Има болници с изчерпан капацитет, а 7 области срещат трудности заради малкото останали свободни интензивни легла. Вече сме на 16-то място в Европа по заболеваемост със стойности от близо 400 души на 100 000. Мерките остават локални. Областните щабове ще решават кога и дали ще ги затягат. С цел овладяване на ситуацията, до 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас в София и областите Бургас, Силистра и Смолен. В Благоевград, Враца и Ямбол тази мярка вече е в сила, а от следващата седмица се очаква да влезе и на други места. В Свищов всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от понеделник до края на месеца. Там затварят и детските градини. Заведенията в много области работят с намалено работно време. Натискът върху болниците се увеличил осезаемо. Някои са с изчерпан капацитет. Понеделник отваряме отделението наново. Вече графиците са уточнени. Допълнително назначихме още два санитари, защото от предните, които бяха, не се отзоваха. Преди три седмици ние започнахме с процент на положителните проби под 4%. В момента сме над 20%. В отделния случай дори и по-висок показател. Полицията от Казанлък разкри отново оранжерия за марихуана. Този път в град Крън. Сега оттам с подробностите включваме Десислава Петкова. Добро утро от Крън. В къщата зад мен късно с нощи е разкрита наркооранжерия, която е била разположена в мазето и на единият етаж от къщата. Само че този път, за разлика от наркооранжерията, която бе разкрита в Шипка само преди дни, марихуаната е била прибрана и полицията е установила само суха растителна маса. В тази къща живее възрастна жена, която има 3 внука. Пред полицията тя е казала, че нищо не знае и тепърва ще се изяснява, чия е тази оранжерия, разкрита тук в Крън. Това, което знаем към момента, информацията е много оскъдна, че полицейската операция е извършена съвместно с няколко областни дирекции на МВР. Ние оставаме тук, за да следим ситуацията. Благодаря ти, Десислава Петкова, за разкритата наркооранжерия в град Крън, Казанлъшко. От света, президентът на Съединените американски щати Джо Байден направи специално обращение по повод навършването на една година от въвеждането на ограничителните мерки заради COVID-19. Байден обяви, че до края на този месец страната ще има 100 милиона вакцинирани срещу коронавируса, а до края на месец май ще е възможна имунизация на всички пълнолетни. Непосредствено преди речта си американският президент подписа план за възстановяване от коронакризата на стойност 1 трилион и 900 милиарда долара. Джо Байден призва отново американците да се вакцинират. Ако всички го направим, ако изпълним нашата част, до 4 юли има добър шанс вие, вашите семейства и приятели да можете да се съберете в задния си двор или при съседите си и да отпразнувате Деня на независимостта с барбекю. След 2 месеца най-строги ограничения, Португалия започва от другата седмица смягчаване на мерките. От понеделник отварят детските градини, началните училища, както и някои второстепенни бизнеси. Подновяват работа фризьорските салони, библиотеките и книжарниците. Ако първата фаза на по-меки мерки не доведе до ръст на новите случаи, след 2 седмици ще бъдат охлабени мерките и за прогимназиалните класове, музеите, малките магазини и външните маси на кафенета и ресторанти. Гимназиите, университетите, театрите и закритите заведения с ограничен капацитет ще отворят най-рано в средата на месец април. А мерките в Португалия ще се преразглеждат на всеки 15 дни. В
още проверена. И актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега, време е за времето с Павлета Терзийска. Павлета, мразовито утро, но все пак се очаква затопляне днес. Доколко ще достигнат температурните стойности? Да, точно така. Доста студено е тази сутрин. На места и до минус 8 градуса са паднали температурите. Но пък през деня с пренос на по-топъл въздух от югозапад започва затопляне. А колко точно ще се повишат температурите, вижте сега в прогнозата. Здравейте! Днес облачността над страната ще е разкъсана. Тази сутрин е почти тихо, но и доста студено, с минимални температури предимно между минус 7 и минус 2 градуса, в София около минус 5. През деня с обръщане на вятъра от югозапад ще започне затопляне и максималните температури ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса. Много ветровито време в планините с силен по най-високите върхове на Рила и Пирин временно бурен северозападен вятър. След обед температурите в курортите ще са положителни и ще са от 4-5 градуса в Боровец и Пампорово до 8 в Банско, в района на Алеко максимална температура около нулата. Облачно ще е над по-голямата част от континента, да ще вали в Западна Европа, а в централните и източните райони от континента валежите ще са от дъжд и сняг. В Северна Германия и Полша количествата ще са значителни, в Германия ще бъде и доста ветровито. В южните райони от континента облачността ще е променлива, при вечер ще завали в северо-источна Испания, а в северните райони на Италия дъждът ще се примесва с сняг. На Балканите значителна облачност и валежи от дъжд ще има над северо-западните райони. У нас през почивните дни на отделни места, главно в западните и планинските райони, е възможно да превали слаб дъжд. Температурите ще се повишават и в неделя минималните ще са между минус 2 и плюс 3 градуса, а максималните между 12 и 17 градуса. Новата седмица обаче ще започне с по-облачно време. В понеделник от запад ще започнат и валежи от дъжд, които до вечерта ще обхванат цялата страна. Ще нахлува студен въздух и във високите полета в Западна България и пред Балкана дъждът ще премине в сняг. Във вторник валежите ще са на повече места в централната и източната част от страната. Толкова за сега за времето. Хриси, към теб и поглед към събитията от вчерашния ден и акцентите.